Здравейте и добре дошли в днешното видео. Аз съм Иванина и ми е много приятно да се запознаем. В това видео ще видите как се правя ногтите сама вкъщи. Без курс, без никакъв професионален опит. Аз сама съм се научила да се правя ногтите, правя ги от 2 години и ви показвам това, което работи за мен. И не обещавам, че това може да работи за вас или пък ще ви е лесно, но мога да ви уверя, че да се правиш ногтите не е толкова сложно и не изисква кой знае какви знания. Но съм длъжна да уточня, че не всичко, което правя е най-правилното. Но, както казах, това работи за мен. И така, в днешното видео ще видите как изпробвам тези два комплекта, които закупих от Amazon UK. Има ги в американския и не знам дали правя доставка до България, тъй като аз не живея в България. Първият комплект включва 20 цвята, както и два топ лака, един матов и един обикновен и една основа. Така изглеждат цветовете. Ще оставя линк долу в описанието, ако искате и вие да ги разгледате. Beatles не са професионален бранд, но те правят сравнително добри продукти, които аматьори като мен да използват и да са напълно доволни с това, което имат. Това е което имах да казвам. Сега ви пожелавам приятно гледане и се надявам да ви бъде интересно. Ако имате въпроси, може да ги зададете долу в коментарите. Аз вече си изпилих старият лак, премахнах го изцяло и си избутах кожичките. Ногтите ми са готови и са скъсени до максимума, буквално до живец. Приготвила съм си и плодове за атмосфера. Това, което ще направя сега, е да си изпиля кожичките. Аз вече съм си приготвила електрическата пила, тъй като си работя само с нея. Не ги пиля саморъчно, въпреки че на предното видео мисля, че ви показах начин, по който да ги пилите саморъчно. Или ако не съм, то в TikTok съм ви показала със сигурност как го правя и без пилата. Първо сменям накрайника. Тук съм си приготвила няколко, които да ползвам. Като този, който си го използвам от край време за кожички, но ми се иска да си купя някой по-различен. Така се включва, засилвам си го с Max. В принцип кожичките си ги правя на 4-5 като степен. И в зависимост на коя страна ги пиля, променям от тук страната. Най-важното нещо, което се старая да правя, е да държа пилата ето по този начин. Не така и не така, ами точно успоредно на самия нокът, тъй като в противен случай се навреждаме на нокътната плочка, тъй като по този начин ние рушим правилната структура. Ето и по този начин изглеждат кожичките и пръстите и ногтите, след като вече съм ги изпилила. И сега си взимаме инструмента за ножички, инструмента за кожички. Така, сега, тъй като на мен е много приятно да гледам такива видеа, ще заснема частта, в която си махам кожичките, но ако на вас не ви е приятно, на екрана ще излезе секундата и минутата, до която да превъртите, за да не гледате тази част. Остана още едно нещо за подготовката преди нанасянето на каквото и да било. И това е изпиляването с една буферна пиличка. Тези са ми от Temu. И следва частта, заради която и аз, и вие сме в това видео. А именно продуктите на Beatles, които даже камерата ми не може да засече. Ще ви дам по-голям кадър. Това са тези двете, с които днес ще работим.
и ще ви ги покажа след малко. А това е и другия комплект, който вече съм ви го показала какво представлява в TikTok. Ако ви е по-интересно, ще оставя линк към видеото в TikTok. Но за него може би ще направим друго видео. Тъй като аз никога не съм правила такива ногти, ще си дам малко време да прочета инструкциите, които ви съветвам и вие да правите. Така, лампичката ни е готова, просто поставяме пръста така и сме готови. Първо трябва да си изберем правилната дължина. Ето това са ногтите, които избрах. И сега едно по едно ще си ги изпиля, за да ми паснат на ногтите. Току-що изпилих ногтите. Ето така изглеждат те. Първото нещо, което ще направим е да си изчистя повърхността на ногтите с ето този нещо като окочистител. Като за начало, тъй като си взех такива ръкавици, ще си сложа на ръката и ще изпиля отдолу, докъдето ми стига нокътя, тъй като съм виждала, че това ги прави да издържат доста по-дълго. Така, готови са. Сега вече няма какво да отлагам. Започвам. Тъй като е 2 в 1, аз ще го нанеса и като основа за ногти. Така, един много тънък слой нанесох тук и на нокътя. Надявам се да виждате с мен. Ой. Мисля, че нанесах прекалено голямо количество. Пробваме наново. Всъщност е доста трудно. О, Боже, как се очаква да го сложа и тук? Не, хора, не стана. Вижте ги, хора. Вижте ги. Сега нанасям супер тънък, супер тънък. Много дебел слой се оказва, че съм нанасила. Колкото да стига в началото на нокътя, не слагам толкова много, тъй като така или иначе, като сложа на изкуствения нокът, то се отива там. Ето така слагам малко. Сега може би прекалих. Наистина не се слага много. И сега трябва да съм максимално приближена към лампата. Закрепвам отгоре и целта е да няма балончета. Ако има балончета, почвате наново и съвсем внимателно и бавно го препълзвате надолу. Чакайте. И сега, когато всички ногти са готови, е хубаво да се изпекат изцяло на 60 секунди или повече в лампата. След като ногтите са готови, сега ще ги скъся. Между другото е много странно усещането да си имаш чужди ногти върху твоите. И това е дължината, която не съм сигурна дали ще запазя или ще поизпиля, но е по-хубаво да са по-дълги, отколкото по-къси. И не се огъват. Не помрътват. Формата, която ще правя е балерина. Добре, ще ги изпилям и ще се върна, тъй като ще отнеме наистина дълго време. Сега си го включваме на малко по-висока степен, тъй като одеве излязах малко с този гел и искам тук да си ги запиля и да си ги заравня за нокътя, да няма ръбче, тъй като ако има ръбче, много по-лесно могат да паднат или да се отлепят.
получи с друга приставка. Си е по-запилена. Ще сложа от тази основа, тъй като ви казах, че ще пробвам тези. Минаването с основа върху тези ногти не е задължително. Ще нанеса този на Pretty. Цветът на живо не е точно както е на камера, разбира се. Но... И сега започва най-интересната част. И това е рисунките. Цветовете, които мисля да ползвам, са ето този. И един доста по-изкрящ. Ще го използвам, тъй като също така ще ми трябва и бяло. Така, мисля всеки нокът да го направя различен. Сега ще видите. И сега взимаме бялото и ще рисуваме сърцата. И сега печем. Ето така изглеждат за сърцата. По-скоро се гледат от тази страна. Последното нещо са точиците, които ще направим.
ще сложа от този топ от комплекта. Ето ги готовите ногти. И сега последната стъпка е малко олио, за да хидратираме кожичките. Здравейте, пак съм аз. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Искам само да оставя едно уточнение тук, че това са ногтите ми на една седмица и може би половина. И не са мръднали, въпреки че това е първият път, в който изпробвах тези продукти и изобщо лепенето на изкуствени ногти. Така че мога да ви кажа, че щом аз се справих, значи всички ще могат да се справят. И не е толкова трудно. Повярвайте в себе си и го направете. Искам да ви благодаря, че изгледахте това видео и ще се радвам, ако се абонирате за канала ми за още такива видеа, да го харесате и да коментирате. И това беше от мен. До скоро!